Днес ще играем, както виждате, Brawl Stars. На 18 000 купи съм. Това ще ми е втория клип. Ето, може да ми видите героите, 60. Мисля, че горе-долу съм развит, да кажем. Искам да го направя този за престиж, ама е трудно. Или котката, или някой да го направя престиж. Сега ще игра с този няколко игри. Ще играем на на дуо. И така, това ще ми е втория клип. Не съм много добър на Brawl Stars, ама съм добър. Малко или много. Дано да се чува звук от играта, ама май не се чува. Няма значение това. Добре. Моя как умрява, бе? И явно аз ще изтера цялата игра. Няма да ме убиеш. Ма какво става, бе? Тие мене подгоних. Няма става. Добре, къде е? Тази бата, убиха ме. Те. Уби ги, бе, брате, Кол. Давай, уби ги, Кол. Айде, бе, брат, може да го убиеш, бе. Те. И хора, сега ще видим да се победим. Мисля, че би трябвало да победим. Ще имам време сигурно точно 3 игри да изиграя. Защото, нали, в YouTube после не съм си го направил да качвам мали всички са престижи. Не съм си го направил все още да качвам видео май до 10 минути. Даже някой ме наблюдава, пичове. И хора, пак ви казвам, споделяйте и на всички 45 абоната евала. Споделяйте клиповете и казвайте на какво ще снимам. Дали да качвам и някакви игри, или само ще ме убивате или някакви. Добре, аз го убих. Пускаме бата с доста силно, ама е нормално, защото пак съм 18к купи. Аз не мога да кажа, че съм някакъв супер добрия, нали, брато, ама пък и не съм и някакъв супер, то ще ме убие. Супер силния лад. Да, убийна се, ако аз не позволих. И плюс да купи слава на това. Дали да игра сам... Или наскоро искам да го дигна малко, бе. Отчета 40 куп. Аз имам герои, където човек въобще не си играл с тях. Тук ти е надолу. Примерно. Вид. От кой да игра, бе?
играе малко с това. Да. И така, хора, това е. Казвайте за някакви други мобилни игри, които мога да цъкам. И ще е интересни като поредица. Примерно Майнкрафт май мога да цъкам, ама не знам дали ще трябва май да си я купа 13 евро или ще я играя кракната от мотапака. Крол, Леон, Крол, да, това беше Крол. Не съм ги научил много героите. Аз не знам на английски, това играта ми е на руски. Брат, какво прави мултера, човек? Аз буквално сам играя. Ботове да ми се падат. Не мога да разбера. Брат, моето има 10 този заради мен. Айде убиго, бе. Селка. До 10 ли може да е? Другото аз качвам как пати шортове от TikTok-а някакви. Добре, бе, брат. Не сериозно, бе. Ще го убиеш ли, брат, или не? Той само умря водя. Май в момента играе бот, ама спечелих. Как добре. Играе още една игра, пичове, и ще се наложи да спирам клипа. Чакайте да видя с кой. Да кажем стой. Убиха ли, бе, брат? Сериозно? Хора, тази игра последно приключвам клипа. Примо ще я убие. Не, това е легендарка, няма как Примо да я убие. Абе, зависи много. Добре, Примо отбора сме. 3 по 2, 5. Значи, това 6 души. Така ще се помогнат. Купим си пауъри. Айде. Хора, това ще от клипа. Лайкнете го, абонирайте се за канала, дайте лайк, сабскрайб и пишете на какво да снимам. Дали искате влогове, някакви клипове или искате повечето игри, които са телефонни, докато не си купа компютър, което не знам кога ще е, хора. И добре, хора, чао, приключваме клипа, лек ден. Ви желая и до нови срещи.